Здравейте, аз съм Streamers и днес ще ви покажа как може да се изтегли, да се свалите мод на Minecraft. Отваряте си Google и пишете 9 Minecraft и това ви излиза. 9 Minecraft. И тук има тези черпаци модове и мапове. Идвате ето тук, не натискате с бутона. Идвате на версията, която сте вие. Аз съм на 1.8. 1.8. Влизам в нея. И ето тук има всякакви модове. Сега може да изтегля, например, ето този мод. Но не знам на мен дали ще ми тръгне, затова ще ви покажа само как се тегли. Давате на най-долу, където пише 1.8. Натискате. Тук ви излиза download. Натискате ето тази стрелка по-силно. После идвате на това тук. Натискате го. И ви пише мода, който сте изтеглили. Идвате на старт и ето тук долу пишете процент АПП дата и пак процент. И то ви излиза една папка roaming. И където пише Minecraft го натискате и където пише mods там също и хващате папката от тук и трябва да я само да махне ето. Така, хващате го и го носите тук. И затваряме тук. Тук така. Добре ли? И като сте го направили това нещо с папката, просто си пускате Майнкрафта и си търсите айтемите, които има. Но не знам на мен дали ще ми тръгне това, сигурно не. Защото до сега пробвах няколко мода и те не тръгнаха. Не знам защо е така. Сега и този няма тръгне, ама на който му тръгне. Не е здраво. Надявам се на вас да ви тръгне. Пишете в коментарите как да си го пусна и какви модови да ви показвам. И така. Мога да ви покажа с коли другия път. Не знам дали той ще тръгне. Ето сега, ако тръгне тук, значи ще ви покажа мода как може да е. Ако не тръгне, ви ще си избирате всякакви модове и ще си ги качвате и ако ви тръгват, пускате и си ги играете. Надявам се да тръгне. Не, ето така ми излиза на мен и не ми тръгва. Не знам защо. Така. Може би има някакъв мод. Ето тук, дето е много развален и зато не може да тръгнат. Сега да видим кой е. Minecraft мод. Добре, този го трием. Така. Minecraft. Мега. И това май ще го изтрия. Не знам точно кой е. Добре, показах ви как се тегли. Идвате 9 Minecraft. На 9 Minecraft избирате си. Пак да ви повторя, ако някой не е запомнил. Идвате тук, избирате си на кой мод и си търсите мода, който ви харесва
излиза ви download, натискате силно чертата, натискате това нещо, дето беше и тук, и то ви за това, и пишете папката процент, п, дата, и пак процент, натискате roaming, Minecraft, mods, и ми излязат модулите. Аз бях Стрелърс, надявам, абонирайте се за канала ми и чао!